Хосе Игнасио, това дете е твое! Делусия, не е възможно, аз съм обратен. Филип Игнасио, не се бъркай! Всъщност, Лусия, аз съм законен баща на това дете, а не този долен мръсен хомосексуалист. Прекъсваме това предаване за извънреден репортаж. Мъж изхвърли плик с отпадъци в кофа за боклук. Случката се е разиграла между 8 и 9 часа вечерта в столичния квартал Дружба 2. Нашият кореспондент Прометей Спасов се присъединява в студиото ни с помощта на безбожно скъпа апаратура. Здравей, Прометей! Здравей, Игнат! Тук хората още са в шок, Игнат. Според тях такова нещо не се е случвало от 95-та година насам. За сега нямаме точни данни дали е имало пострадали при случилото се, но лицето Гъса се е покрил в хода си и не иска да даде показания. Но при нас са негови съседи, които го познават от доста време и ще ги попитаме за коментар. Извинявайте, госпожа, как се казвате? Аз съм Гинка Петрова. Какво мислите? Четвъртия етаж, между другото. Да, от кога познавате лицето Гъса? Да спрете да ми слагате писмата в чуждата поща. Значи аз съм Гинка Петрова. Значи, става дума. Извинявайте, представете се първо. Аз го видях. Няма значение как се казвам аз. Както ме гледаш, има ли значение как се казвам? Няма. Аз съм един свидетел, който видях, че си фърлят буклук вътре в кофата. Като... Това ако ми видят децата, ако го видят децата, ако го видят ваши деца. То просто на нищо не прилича това, бе. Значи, те кофи са сложни тук, така да ни облагородяват, те ги хвърлят вътре буклуците. Значи, по принцип, то от прозореца се хвърля, бе. Значи, хората са го казали. Излизаш си на терасата и си хвърляш така буклучето. Какво е това? Значи, в кофата. А вие от кога познавате лицето Гъса и с какви впечатления сте останали от него? Да, бе, аз се събудих от трясъка в кофата. Е така, планк. Не може така в 7:30 сутринта. Добър човек. Аз съм Бълди сме веднъж хода. Ама понякога се напие, чупи, по входа ми чупи. На тебе ти ли чупи и почна с като те? Половината са алкохолисти, другата половина са научни работници. Едните пият вкъщи, другите пият на работа. Ама извиняйте, господине. А познавате ли го този господин? Не, за първ път го видим. Игнат, изглежда имаме ситуация. Това явно е някой от съседите. Благодаря ти за включването, Прометей. Дръж ни в течение за развитие на ситуацията. Снимай, колега. Ами, Игнат, мисля, че ситуацията е пределно ясна. Просто Титан трябва да вземат мерки и най-вероятно да глобят лицето Гъса. Игнат, обратно към теб в студиото. Благодаря ти за включването, Прометей. В късната емисия на новините очаквайте да ви залеем с ненужна информация за новите ни сериали, които никой не гледа. Да чуем за какво стана въпрос, че нещо не ми е ясно. Вие откъде идвате, не ми е ясно. Не, аз ето тази мома, примерно с този халат, примерно ще умра от смях. Това платено ли е, че не мога да разбера? Примерно вие идвате и примерно не знаете за какво стана въпрос. И това е малко тъпо. Само за фон. Не, тъпо е малко, това ни е декор. Примерно няма реалност. Не бе, тъпо е, разбираш ли? Там при тия блокове, както казваш, където живееш, там реалността е една. Тук, примерно, пред тия блокове, примерно, реалността е друга.